Какво ще вземаш, мамо? Какъв? Дани, какво си купи? Купих си сняг. Сняг? Да. Много е хубаво. Хора, ще правим и тест на сладки. Почваме от това. Не знам какво е. Това ми прилича на, как се казваше, моч или как. Айде, пробвай. Аз с теб ще пробвам. Едно, две, три. Три от 10. Кой искаш да дадем? Защото от другите знаем как са на вкус. Престиж, вафля. Кой искаш да дадем друго? Пастик. Да. Дани, ти искаш ли да пробваме тези пасти? Мамо, не си показвай. Аз с такива пасти не ям. Но принципа на нищо ще го пробваме. Да, на улица. Кажи здравей, Леле, на влога. Давай, пробвай. Как? Мамай, добре си. Буде. Става. Да. Става. Още искаш ли? Да. 5 от 10. Хубави са, даме ли? Да. Дани, сега ще ме изкефи да се бориш. Какво направи? Космилка, круасан. Дани, чар си направи анцунга. Анцунга. Нищо, после ще те избършим, ела. Сядай. Ей, ще ти го кажа. Отцапах се с лънчева. Окей. Ега. Сядай, Дани, мен идей да цапаш, ако обичаш. Изчистихме на Данито анцунга и така да кажем моята блузка. Сега ще правим тест на този круасан. Да, ще правим. Тест, кажи. Да, тест. На. Хубав як. Апа, кажи на камерата. Много е хубав, но знаеш, хора не знаете круасан от Меледин, а не знам как се казва. Откъде? От Меледин. Ади, яш. На мен ми харесва. 9 от 10. 9 от 10. Каквото е от 10. Не скажи това. Защо? Моето? Без твоето. Не искаш ли обратното? Не, искам моето. Кой ще се разбереш? Той или той? Няма значение. Ама аз искам тъсма, или? Аре, да. Аз вече искам лямото нещо. Остави го там, защото не искаш. Айде, Дани, сега сме на това. Така. Ами запали водата. Абе, да бъде пускам. Като кейси. Айде. Чакай. Хареса ми. Колко да му дам? Валя, много силно говорят. 8 от 10. А ти колко му даваш? 9,20. 9,20, право. Аре, служи сега там. Какво да сложа?
първото или ти иска да пробвам, Дани? Кое е за последно? Това? Да, това. Айде това. Престиж шамфърстък. Какво на ногтите? Шоколад. Той нещо пак дубайско нещо, нали? Ето, как изглежда? Как се каже упаковка? Усили го там в упаковка или? Няма изтечение. Ще още го. Да. Ако не можеш да дадеш, може да оставиш там, аре да пробвам и другото. Аде? Аде? Вземи си тук. Дани, това е това. Разбрал ме. Аде. Много патък. Малъка ми. Той ми харесва. 8 или 7. Добре. Това беше с тези теста. Няма да едем повече. О, Лело, какво правиш? Как си? Както винаги закъснявам. Закъсняваш? Да. Защо? Какво правиш? Лело, какво намери? Който има? Не да знам. Подарък, клин. И пижами. Мале, много си много говорят. Клин е хубав обаче. Да си го вземам за мен. Я пел нас песен, дето научих да я пееш. Да, да. Половина. Меня. Это половина. Тебя. Хората имаме следяме до тях. Да... Какво да направиш ми? По-бързо, по-бързо. Телефона ми къде остави? Не знам. Да за... Мама, яки ми се взе. Ега. Аз? Да. Да затворя прозорците и да се вземе за ранното. Да. Ето ги гостите от Холандия. Кажи нещо. Как се чувстваш? Много добре избор. Готви. Супер. Каквото спешен чакай. Хола, болелите са и халесите видеото. Прибираме се от баба. Видяхме да се гостите. И днеска ще ни кара с колата. Чао!